Липче? Това е моята вода. Той неща. Това пътя за нас. А това съм аз. Знаем ли? Добре. Отиваме с нас. Точно така. Само да не се спъна някъде докато снимам. Спън. Кое значи ще снимам? Абе, както... Както? Тук гледат както. И много обичат да бягат и да спортуват. Някои са. Други имат пластове. В момента се прибираме от безуспешния ни опит да имаме лекции. И чакаме на светофара. Свети червено. Надолу пече. Насам не. Бягай с тази вода е. И виж как заставаш. Как? Точно зад нея. Чакам! Може да направиш крачка прям. Така. Добре, аз не съм тъй. Не, ама... Това ще да не се трябва да изглежда. Не, просто е. Тук светофарите много бавно светват зелен. Това не съм точно. И пресичаме нелегално. Нелегално, как каза. Тук е нормално. Така. Продължаваме надолу. Тук има център за изпити за... Как ще кажа, студията кара кола? Изпита. Шофьорски изпит, така казва. Шофьорски. Тук има манджа. Уипи. Ето аз съм точно за тега. Продължаваме надоле. Където има калеочо. Мучо чика сенчико. И баба и дядо там. На пешеходни пътеки не се оглеждаме, защото колите спират тук. Винаги. Да. Като изключим слепите. Да. Може да покажем колко градуса е тук, стига да го изпише скоро. Така е. Това В е момента е часа. 17:39, 18:39 българско време. Това са очила. Да, има такива табели навсякъде, 21 градуса, но не е верен. Защото го напеква слънчето. Тук има много коли. И мотори. И хора. И аламбристи. Да. И сега върваме в нашата улица. Че е изпекло. Нищо не виждам. Тук по принцип до тези коли има едно бяло писи. Снимаме водата и манчичката. Има вода и манджа, да. Хората му слагат. Може би, защото е единствената котка в Гранада. Писи? Нада. Няма писи. Продължаваме надолу. Покажи пътя. Аз показвам пътя. Добре. Вървим. Дръж, ако обичаш. Сега се почесваме. Трябва да имаме ключове, за да влезем в нас. Вече не трябва да имаме ключове, но ако нямаме ключове, ще се обадим на Марибелка. Която е пичка. Която ще каже, къде са ви ключовете? Изпирайте радиатора, като излизате. Пак много пече. Само така изглежда, в нас не печета, е. Да, студено е. Да. Имаме плахуи. Плахове нямаме. Ма имахме 2 пеперутки до момента, откакто сме тук. И Лилята получи клаустрофобия. Не съм. Стигнахме до нашата врата. Марти, дръж да отключа. Дръж. Та ето го Люли. И Шадост, която отново слуша музика. Не е в час. Отключихме да врата. Това е коридора. Нашия коридор. Там осветление. Лилю. Тук е Петя. Тук е Качваме горе. Тя Люли качва горе. Ето Люли крака. Моите крака. Тя бърза. Да снимаш бе. Хвалата
Доста паля. Това. Още качва се нагоре. Шадос отново не е в час. Слушам. Шадос чака да отключа. Да ключалка. Our home. Гледал. Стая. Нашата стая. Ходната стая. Нашата стая. Добре разбира. Какво снимаш? Вратата. Отвори ключ. Завърт. И влиз.